ако умре на едното място, той може да си играе неща. Да се случва нещо. Всички участници в тържеството бяха привикани, всеки един по-отделно се минаваше по селото, по-отделно и всички бяха заплашени, че ако участват в тържеството и по-точно за тричане на кучета, ще ми бъдат повдигнати обвинения, образуване на следствие, и което означава, че ще ми вземат и оръжието като ловци. Искаме просто да се разберем, искаме хората ни да разберат нашата традиция, но просто никой не се опита да разбере нашата традиция, никой не се опита даже и да я обясни, а напротив всичките скочиха, и тези природозащитници, които бяха тук, скочиха с още повече сила, и тази година сме решили твърдо с цената на всичко да си устоиме обичая, да направим тричането и нека хората също да видят каква е истината за тричането. Веднага питам всеки, който е любител на животните, при кастрацията на кучета, даже и хуманно, даже и с опойка, след като на кучето му е отнето възможността да се радва на полово актуване и да се произвежда, то или е хуманното отношение към животните. Вчера ние дойдохме, приготвихме всичко, пробвахме въжето, ще издържи. Това си го казваме като истина, за да покажем днес истинският обичай.
Ето виждате с какво е направено. Въжетата някой ли ги е взел от половете. Ние не се оправдаваме, искаме да ни разберете. Докарахме умишлено по-рано, за да не се бавим, ако стане след обяд. Сега чувам тук от хората, че полицаите са ни взели въжетата. Аз мисля, че в България вече полицаите крадат повече от обикновените хора. Това е смешно, полицаите посяга на частна собственост. Сега ние кучета, че ще ги хвърлим, вие ако искате да си ни пишете акцето. Ние пак ще ги окъмем. Ама защо да така? Излагаме се, държавата се излага в лицето на държавните служители, се излага държавата. Ние искаме пред всичките хора да видят всички и да знаят, че няма насилие над животните, че няма убити кучета, че няма оставени. Първото куче, което ще тече, се казва Нова. Да отиват при коловете, защото полицията идва. Полицията идва да ги отблъснем. Какво мислехме днеска? Ще станат умрели пеши. Днеска искаме да си тричиме това чучуло, което е примерно като депутат. Искаме да тричиме това, за да видят всичките. Ето гледате ли, те просто не ни дават да си сториме обичая. Ето кучета да ги вземе за парламент. Обаче те и това не искат. Щом не искат, ще видят истински къпани кучета. Щом това искат да ни отнемат, ще видят истински къпани кучета. Изключи телефоните, дай ми. Айде, хало! Ти си не депутат на лоби в парламента! Спираме,
Чакайте, да го прибирате. Али пащайте с всички тия, цялото село. Вече пак си ма. Го прибирате, го направо. Го направо, първо, оно кучили. Добре, няма проблем. Ще става така и да не вържат. Съгласни сме да не вържете даже. Дайте, свържете се работата. Ето кучета, щастливите ни кучета, ето и. Кучета ни са къпани. Ето кучета ни са къпани. Обърнете се и снимайте кучета. Вижте, снимайте и Вече го човека. На Кукероден и турците не са не закачили, бе. На Кукероден турците не са не закачили, вижте. Колко ще учета. Срамота е. Срамота е. Оставете ни да си правим традицията. Не можем да... Немате ни срам, бе! Млади момчета сте! Не можем да допълним. Какво е направил момчето? Какво престъпление? Кой закон е нарушил? Какво?